Искам само първо да попитам, да задам един важен въпрос. Дали има някой в залата, който точно в момента избира някакъв бизнес софтуер, да си вдигне ръката? Добре. Защото с Владо Рашев ние си говорихме преди да започне събитието и той ми каза, че в залата ще има потенциални клиенти. Аз си помислих да не би просто да си жегува с мен. Така че ще имаме възможност след това да си говорим. И с потенциалните клиенти. Каква е темата на моята презентация? Ами, обикновено темата за бизнес софтуера изглежда и звучи нещо много страховито. Поне аз, когато започнах да се занимавам с бизнес софтуер, така ми се струваше. Затова, че ще се опитам по-скоро да ви разкажа някакви истории и разбира се да добиете някаква представа от нашия продукт Oracle NetSuite, но да избягам от чисто продуктовата презентация. Защото Слави добе ще направи демонстрация на NetSuite, така че а ако на някой му е тази тая продуктова презентация, ще може да види на живо след обед какво представлява Oracle NetSuite. Така, ще започна с моята облачна история, понеже днес ще си говорим за облачен софтуер и ще ви споделя как започна моята кариера в Oracle NetSuite. Аз в продължение на 14 години от тези 15, които а, съобщиха, всъщност съм се занимавал с продажби и маркетинг в областта на телекомуникациите. И в един момент почувствах нуждата, че може би трябва да сменя индустрията. Телекомуникациите бяха нещо супер интересно в продължение на 14 години. Занимавах се с продажбата на мобилни телефони, но вече мобилният телефон не е това, което беше преди. И смея да твърди, че в момента бизнес софтуерът също не е това, което представляваше преди няколко години. Та преди година и 9 месеца се преместих да живея в Дъблин, и започнах работа за Oracle NetSuite. Така че определено това, което ме завери в Дъблин, не е облачното време. Не мога да се оплача от липса на облачно време. Никакво слънце, постоянно дъжд, последно мина урагана Лоренцо. За щастие подмина Дъблин някакси. Първото нещо, което ми направи впечатление е, когато пристигнах в Дъблин и влезнах в офиса на Oracle. Разбрах, че всъщност в историята на имплементация на бизнес софтуер най-големи провали са се случвали при интеграцията на бизнес софтуер. И тогава си казах, че може би съм взел погрешното решение да се занимавам с продажба точно на облачен бизнес софтуер. Няма да споменавам какви големи компании наистина са претърпели тези провали и за какви огромни щити става въпрос. Второто нещо, в този момент автоматично, което ми се появи, на ума беше, че предишният ми менеджер в компанията, за която работих преди, ме попита, добре сега напускайки, с какво ще се занимаваш от тук нататък. И аз му казаха ми, ще се занимавам с продажбата на бизнес софтуер. И той автоматично ми каза, ще се занимаваш с продажбата на бизнес софтуер. Ти луд ли си? Кой ще го купува този бизнес софтуер? И по това време всъщност моята роля не беше чак толкова интересна. Занимавах се с продажбите само на територията на България. И в интерес на истината, за кратко време затворихме сделки. Първата сделка, която успяхме да затворим, беше 6 месеца след като започнах работа. След това се случи така, че се занимавах с нова роля отговарях за 5 държави в Централна и Източна Европа. И от 1 юни, понеже при нас станаха организационни промени, вече аз и моят екип се занимаваме с продажбата на NetSuite на територията на 32 държави в Централна и Източна Европа, Русия и бившите руски републики. Но защо ви го казвам всичко това? Както Марио сказаше, ще си поиска повешение. Аз тук няма от кой да си поискам повешение. Но искам да кажа, че интерес за бизнес софтуер има от абсолютно всички тези държави. Така че определено има кой да го купува този бизнес софтуер. Дори в момента се сблъскам с някакви държави, които в интерес на истината не знаех а, къде се намират на картата, но определено имаме определено много запитвания. Сега, в момента, последните няколко седмици, страшно много от Монголия, да речем. Така че, наистина, обхвата е много голям. Но какво се случва с облачният бизнес софтуер в момента? За да направя някакво сравнение, за да добиете представа, може би повечето от вас сте запознати, спомням си в предишната компания, тя беше голяма, международна, гиганта в електрониката в света. Стана време да се интегрира бизнес софтуер он-премис решение, не облачно решение, говоря преди години. И се шегувах с колегите, че дойдоха една на брой консултанти, които си опънаха походни легла в офиса и прекарваха динонощия в продължение на месеци, за да направят интеграцията на този софтуер. Всъщност те присъстваха физически в нашия офис. Другото нещо, което се случи, за съжаление аз бях точно пред сървърното в продължение на много години. Сървърното помещение беше специално отделено, за да се а, помещава там необходимият хардвер, който да хоства съответното бизнес софтуерно решение. Отделно трябваше да се инвестира в климатична инсталация, която е шум. Като се отворише сървърното, беше по-добре да отида да пия кафе, за да може да се охлажда цяло, целият хардвер и той съответно в продължение на някакво време трябваше да се подменя, за да може този бизнес софтуер да функционира правилно. Но какво се случва в момента? С облачния бизнес софтуер защо тези притеснения, че трябва да го продавам и че всъщност много големи провали стават с него, очумяха много бързо в момента, в който започнах да навлизам в детайли какво представлява продукта. Първото нещо, което разбрах, беше, че да, това наистина е едно комплексно решение. Може би едно от най-комплексните софтуерни решения, които съществуват на пазара, това е бизнес софтуера. Но ако правилно се определят нуждите на потенциалния клиент, тогава няма никакви проблеми и интеграцията може да стане съвсем успешна. Другото предимство на облачния софтуер, това не е, че ние трябва да закупуваме, да правим цялата тази инвестиция, да имаме отделно помещение с специален хардвер, с специална климатична инсталация, за да може всичко да върви добре. При облачния софтуер на практика единственото, може би за съжаление, за крайния клиент, което, което трябва да направи е да си плаща. Защото всъщност самият продукт, той се намира в облака. Софтуерният вендор, в случая Oracle NetSuite, осигурява дата центрове, където се хоства това решение. И нещо много интересно, мога да дам безброй примери, при които нашите партньори, като Balkan Services, за които съм много благодарен, на които, че съм днес и присъствам на тази конференция, всъщност никога не са виждали нашите клиенти. Тоест не е необходимо консултантите на партньора физически да присъстват в офиса. Защо? Защото това става абсолютно дистанционно. И за всякаква друга консултантска дейност, когато говорим за бъдеще, абсолютно всичко това може да става дистанционно. Аз като търговец продавам продукта дистанционно, партньора като интегратор, прави всичко дистанционно, вече живеем в едни много по-различни времена. Наистина, облачните технологии промениха света, според мен, за добро. И точно преди самата конференция прочетох някаква статия в интернет, където се казва, че до 2025 година 80% от целият софтуер ще бъде само в облака. Така че в момента аз не съм в ролята си да убеждавам някого че трябва да се премине към ползване на облачен софтуер, защото въпросът не е дали ще се ползва, дали ще се прави това, а кога всъщност всички ще започнат да го ползват. След това има презентации на и други софтуерни вендори, така че мисля, че всички сме тръгнали в тази посока. Как да прехвърляме нашите клиенти изцяло в облака? Ще ви разкажа малко история за самия продукт. Мисля, че е интересна. На тази снимка са двама души. Този, който е мое дясно, е Лари Елисън. Това е основателя на Oracle. От неговата лява страна е Иван Голбърг. Иван Голбърг през 1990 година все още е бил част от екипа на Oracle, на менеджерския екип и е рапортувал на Лари Елисън. Значи, това се случва преди 20-ти на години. Тогава Лари Елисън решава да стартира свой собствен бизнес и Създава компания, която Лари Елисън е бил достатъчно разумен да финансира. Между другото, финансира и друга много голяма компания, в момента в световен мащаб, която се занимава с CRM, но няма да продавам техните услуги. Така че Иван Голдбърг решава да създаде тази компания за бизнес, за финансово-четворен софтуер по-скоро. За малък и среден бизнес. Но каква е била налудничевата идея на Иван Голдбърг? Налудничевата му идея е била, че този софтуер ще се намира изцяло в интернет. И защо не казвам в облака? Защото, забележете, преди 20 години терминът облак, той не се е използва в IT индустрията въобще. Тоест, това е било още зората на възраждането на облачните технологии. Дали е бил късметлия Иван Голбърг, не знам. Той в момента е изпълнителен директор, освен създател, изпълнителен директор на NetSuite, на но 20 години вече компанията се развива много успешно. И какво се е случило всъщност за тези 20 години? Ами Oracle NetSuite всъщност е първата облачна компания в света. Така че когато говорим за облачни технологии, всъщност тук имаме много сериозен бенчмарк за, за това. Всъщност NetSuite полага тези основи. Над 8000 души работят вече глобално за NetSuite в компанията. Над 18 000 фирми и организации са наши клиенти и само през последните 12 месеца повече от 3000 нови клиента са започнали да ползват NetSuite. И всяка година имаме а, рекорден ръст. Може би и това е била причината а, през 2016 година, това ще рече преди 3 години някъде, Oracle придобива NetSuite за сумата от 9,3 милиарда долара. Така че NetSuite вече е Global Business Unit на Oracle и имаше едно интервю наскоро а, с Марк Хърт, изпълнителен директор на Oracle, който в а, разговор с Иван Голбър каза, че в момента очакванията от направените инвестиции за NetSuite а, абсолютно се припокриват, така че това означава, че може би ще има е още известно време работа <laughs> в компанията. А, глобално нещата наистина се случват а, много добре. И това е една от най-големите сделки по придобиване в историята на Оракъл. Обаче дали така се случва с всички компании? 52% от компаниите, които а, са участвали в класацията Fortune 500 от 2000 година насам са изчезнали. И те не са изчезнали просто от пазара, а те са изчезнали. А, те са изчезнали от пазара, не просто от самата класация. Това показва, че всъщност как а, всички собственици на компании управляват бизнес, е от изключително голямо значение. Статистиката показва, повечето от компаниите не, проду... не успяват да просъществуват дълго време. С какви а, проблеми идват клиентите при нас? Нещата на практика не са толкова сложни, защото всички идват с една единствена нужда и това е да започнат да управляват бизнес процесите си по-добре. Ще дам елементарен пример. Ако говорим за компания, от, а, която се занимава с а, търговия на едро и дистрибуция, най-вероятно, първо ще има нужда от някаква складова програма. Да кажем, че тази компания ще се закупи складова програма от някакъв местен доставчик. Обаче, в процеса на развитие, ако компанията е аутсорствала, да речем, финанси и счетоводство на някоя счетоводна къща, най-вероятно ще има нужда да си създаде финансово-счетоводен отдел. Този финансово-счетоводен отдел трябва да работи на нещо идва нуждата от финансово-счетоводна програма. Отдела по продажби обаче не може да използва складовата програма и финансово-счетоводната програма, трябва да използва нещо друго, с което да знае какво се случва с продажбите в минал период, в момента, какви продажби да очакваме за бъдеще. Друг отдел най-вероятно ще има нужда от CRM. Така че получава се в един момент, че компанията има една брой софтуерни продукти, закупени от различни софтуерни вендори, но те не комуникират помежду си. И когато на менеджмента му е необходимо да вземе някакво решение, бързо и е необходима някаква информация в реално време, това няма как да се случи. Може би повечето са е изпадали в ситуацията. Виж, там изготви ми този репорт, който няма как да стане до края на деня, може би ще следващите два дни или края на седмицата, твърде късно за повечето бизнеси. Затова и мисията на NetSuite, и мисля, че много правилно са се ориентирали, това е да предложим една единствена платформа, един единствен софтуер, с който да може да се управляват абсолютно всички бизнес процеси в фирмата, независимо от индустрията и размера на компанията. Какво ни е направило впечатлението в NetSuite? Че има три основни нужди, които са изключително важни за управлението на една организация. Първата, може би най-важна, това е компанията да има някаква видимост. Важно е вашата компания да познава служителите си. Важно е вашата компания да познава клиентите си. Важно е да знаете какви продажби са се случвали в минал период, какви продажби се случват в момента и какви продажби да очакваме за в бъдеще. Но от друга страна е важно и да упражняваме контрол. И липсата на контрол, може би, това е най-големия враг на всяка компания, която иска да се развива умерено. Но дори да упражняваме контрол, винаги се случва някаква Случка, която може би ще ни накара да вземем решение в бързо време, било то поради човешка грешка, когато правиме нещо ръчно, много лесно може да случи това, било то, че компанията използва, както казах, N на брой различни софтуерни продукти и няма как да се добие информация в реално време, ще има такава нужда ние да отреагираме бързо. Тоест много е важно бързо вземане на решение. Това всъщност е и нашия продукт, NetSuite. И искам да дам тук един пример, за да може много елементарно аз се занимавам с продажби. Казвам, че съм обикновен продавач, има хора, които разбират детайлно от продукта, но за да може за всички вас, които сте в процес на вземане на решение, по най-обикновения начин да обясня какво представлява NetSuite. То NetSuite е всъщност един поръчков софтуер. Тоест, ако аз отида на шивач и искам да си ушия костюм по мярка, ще ваше естествено ще вземе размери на моето тяло и т.е. този костюм ще бъде подходящ само за мен. Може би на всеки друг ще му е или голям, или тесен. Това се случва и с NetSuite. Това е което се опитваме да правим с потенциалните клиенти. Имайки предвид, на една компания може би е необходимо да ползва само финансово четоводен софтуер и CRM. Достатъчно. Друга компания може би е по-голяма, необходимо да ползва в сферата на услугите, да речем. Необходимо е да ползва финанси, счетоводство, CRM, но иска да ползва и модул за управление на проекти. Може би пък друга иска да добави и модул за управление на складовите наличности. Тоест, виждате, че за абсолютно всеки клиент имаме различ, различно решение. И тоест, клиента ползва само това, което му е необходимо и съответно плаща само това, което ще ползва. Вече споменах за предимствата на облачният софтуер и казах: ще обобщя отново. Клиентите поради тази дистанцираност, на която се извършва имплементацията, всъщност имплементацията става много по-бързо. Средно са 60% по-бързо, отколкото ако трябва да интегрирате он премис решение. И съответно разходите за интеграция са по-малко. Клиентите на Netsuite растат три пъти по-бързо в сравнение с клиентите, които са от част от стоковия индекс S&P 500 в щатите. Това е много похвално. Но понеже си говорим за измеримите ползи на софтуер, аз избягвам да изпадам в много цифри, но ще ви покажа какво нашият Value Management екип е разработил, взимайки информация от наши съществуващи клиенти, и вземайки техните осреднени ползи. Защото част от клиентите имат по-малки ползи, други по-големи ползи, но всъщност това са осреднени. Много е важно да го кажа. Ще дам примери от различни индустрии. Клиентите ни в софтуерната индустрия. На годишна база приходите, които са увеличили, са 265%. Времето, което е редуцирано за приключване на месеца 66%. Ефективността на служителите. Се е подобрило с 59% и разходите по спестяване от IT услуги са 172 000 долара. Когато говорим за клиентите, които са от а, а, сферата на търговия на едро и дистрибуция, ръстът на приходи средно е 104%. Месеца се приключва по-бързо с 69%, обработването на поръчките също нараства много 89%. Господин Кеменче жив от Фикусота, може, мисля, че после да го потвърди това нещо, като наш съществуващ клиент. 207% са се увеличили обемите на поръчки, 76% се е подобрила ефективността на служителите и 149 000 долара са спестили тези компании от IT услуги. Аналогични са цифрите и при нашите клиенти, които се занимават с производство. Ще обобщя всъщност всичко това, което ви разказах. NetSuite е да, един много интересен поръчков продукт, който е подходящ за всеки размер компания, точно поради това. Защото предлагаме различна функционалност за различните ни клиенти. Подходящи сме във всяка индустрия или почти във всяка. Имаме клиенти в софтуерната индустрия, в сферата на услугите, Имаме много неправителствени организации, между другото, много специална програма за а, такъв тип организации. Клиенти в сферата на производството, търговия на едро и дистрибуция и търговия на дребно. Във всяка част на света. 18 000 клиента за момента. В България последната година, за по-малко от година, затворихме две сделки. По-големи клиенти, които мога да изброя в а, момента. Фикусота ползват нашето решение за техните офиси в Штатите и в Румъния, защото имаме много добра функционалност. Тук може би в е момента да го споделя специален модул, който се казва OneWord. И т.е. възможно е централата да ползва NetSuite и всички останали офиси във всяка точка на света и те си комуникират помежду си. Така че има консолидация на репортите и информация в реално време. Те ползват OneWord. Друг наш клиент, а, а, имаме и логистична а, компания, Unimasters в Варна, мисля, че а, може би а, част от вас я знаете. А, Финис, който се занимава с а, производство на а, продукти за плуване. Имайки при че имахме човек въвлечен в спорта, в страната. И в момента текат много други интеграции, а, които в момента още не са лайв. Така че може би съвсем скоро Американска компания Cellmark, която затворихме сделката миналата година, август месец. Имплементацията стана за 4 месеца, в интерес на истината. И те са лайф вече повече от половина година. За финансов сектор ще кажа нещо. Аз в началото споменах, че продукта е създаден като финансово четворен софтуер. Това е кора на NetSuite. И това е всъщност най-подходящата продажба, да имаме финансов четоводният модул и да надграждаме. Ако говорим за, за индустрията, а, мисля, че финансовия сектор а, определено е подходяща вертикала, но вече е много а, относително. За следобед ще има представител на съществуващ клиент на а, NetSuite, Виско, Миналата година от там господин Урумов направи страхотна презентация тук. Много се вдъхнових за това. Днес се опитах да съм по-жизнен и ентусиазиран като него. Така че клиентите станаха. Доста. Аз имам още един въпрос. А, за софтуерната индустрия смятате ли да се фокусирате върху развитието на продукти, свързани с task management, project management в софтуерни компании, работа с Крам, mm -hmm. Agile и така нататък? Ами, имаме няколко силни вертикали за NetSuite и NetSuite е една от най-силните ни вертикали. Може и това да са всъщност софтуерните компании да са най-многобройни, ако говорим за портфолиото на, на NetSuite. Uh, имаме специален uh, SRP модул, uh, който се занимава. То, тоест, неговата функционалност точно това Project Management. Uh, така че за софтуерната индустрия бих казал, че ние обожаваме да имаме клиенти от софтуерната индустрия, защото интеграцията става бързо, не е толкова комплексно и всъщност uh, ние покриваме uh, нуждите на, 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 на този тип индустрия. Professional Services също в смисъл влиза в а, а, тази търговия на е дори дистрибуция супер силна вертикала. А, не знам дали сте запознат с функционалностите на Jira като софтуер, но бихте ли казал, че а, това, което се извършва в Jira, може да бъде заместено в а, модул от NetSuite, който имате? Не мога да отговоря на този въпрос. Не съм запознат с всички останали софтуерни продукти. Може би, може да си говорим след обед за, за това. Сигурен съм, че има по-компетентни благодаря от uh, Balkan Services uh, за това. Благодаря ви.